Здравейте, хора! И днес ще играем на Survival отново. Так. Ние сме точно близо до един Woodland. И моля ви, абонирайте се на канала ми, ако ви харесва. Да! Добре, хора. Сега ще се върна. Дай ми си. Да, хора. И сега започваме. Смешно, Кейси, но организацията няма да се смее, когато разбере, че майка ти ме е прикривала този родин. Дали съм ясна? И когато сме готови. Сега, дами, да се наслабим на чая. Много е по-плохи. Ти се помниш,
което го прави много по-годи от те. Защо трябваше да намесва Дериан? Той просто ме хареса. Знаете, че това нагадже, а сега Ерика и Яби искат да го наране. О, съжалявам, да. Но помниш ли, че когато реши да се изпиномим, ти казах, че няма да бъде лесно? Аз не реших? Не, и аз но ти спомням как я обидвате на Ким и ме умолявате да стана част от семейния бизнес. Вярно, но ти спомням как ти казвате няма да бъде лесно. Ами наистина много харесвам Дериан. Какво трябва да направя да не харесвам никого? Не, мила. Но нали знаеш, че филмите мъжеи, момчета са винаги по-уязвими. Значи трябва да излизам шпион. Е, аз имах късмета да се любя. Не че не съм излизала с идиоми. Спомням си един олимпийски атлет, Мейна Андрея Гарбавич. Просто беше страхотно, докато не си загубил мозък. Чакай, това не е ли хубаво, когато излизаш някого? Не, другата страна го обутнава от една сграда и той си загубил мозък. Това не е честно. Знам. Но това е положението. Какво ще правим сега? Е, ще чакаме Ерика. Защото тя държи всички силни карти. Добре, значи Ерика се е върнала. Но няма да действаме. Ако си изиграем картите добре, най-накрая можем да чуем всичко на другата. Представете си, се толкова години. Ей, Ани, как ми на процедурата? Коя процедура? Унази, в която премахнаха Колин от теб. Той е майка си. Може да ми се подиграваш, но знам, че ме обичаш. Защо мислиш така? Защото чух милите неща, които каза на Колин. Сънувал си. Така ли? Наистина ли? На някой, който не е, което го прави много по-годин от теб. Много по-годин от теб. Много по-годин от теб. Добре, де, казвам го! Преди 15 години, когато баща ти стана шеф на другата страна, с него имах най-малък спор. Бедната, аз исках да остана жива. Едната половина от оръжието. Ти носиш другата. Гирданът от Лелепина. Знаех, че ще ви запази. Винаги е била много сантиментална. Това. Глъзът ми ще контролира на сенатора Джаксън Кейлан. Което го правим кратко от това да е президент. Когато това стане,
другата страна ще контролира белия дом. Добре. Странно. Серьезно? Не! Тебе ми сорт. Вече мисля, че се нужда да се правя XP фарм. Един мой приятел ми показа как. Това ми трябва да намеря един спонер. Thank you.
Умри! Пак просто се махам. Аз голяма съм, но на мен интересува, защото не съм голяма. Уоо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 
теб не съм тъпка да идваш на партито. Партито не е за теб, но за теб, но за теб, но за теб. Тук да нас. О, злато! Ние двамата сме адрена. Не победим се. Не, не, без него не. Ще направя всичко възможно, за да се върне. Ще ми хрумне нещо. Какво по... Какво стана, бе? Гей! Мустафа! Фак! Ох! Ох! О, не! О, не! Много не! Много сте и всичките. Ау! Бе! Отговарям на всички и винаги им казвам, че си играм гадже. Никога... Нипа, спокойно. Наистина. Понякога се случва. Няма проблем? Да, мислеш ли, че ще те изравновам както винаги? Да. Не. Добре, ние ще отиваме да работим. Нико, не ревновам наистина. Разбирам. Че може да те харесва друго момиче, но ти не си виновен за нищо. Мислех, че много ще се ядосваш. Радвам се, че не разбираш. Искаш ли да отидем на кино, Стефан? Не мога. Имам да уча за много труден изпит. Да. Добре, да идем от това. Не ме е, защото изпитът ми е други ден и ще уча. Добре, и тогава, когато си свободен. Да, най-добре така. Сериозно! Какво беше това? Моля?
Къде ми е брадвата? Не те чува. Аз смея и винето. Напълно бъде.
Thank you.
Добре. Какво правиш там? Разкарай се. Ти си дреболяк. Какво ги вършиш? Какво правиш? Ти си тъп. Ти си тъп. Искам да те убия. Казвам, искам. Опа! Добре. Сериозно ли? Как умрях? Добре. Ако така ще... О, фак! Добре. Благодаря.
Hemi Elenite. E se partiamo per me Elenita. 1408 minuti. Se mi grao. Dove vai ci siamo questa? Dai, tu sei dosto per me. Се направя бол. Фишинг рот или това. Добре, вие ще ми кажете в коментарите. Той двете са ми хипер нужни. Да, мога да ги направя, бро. Bye. О, не, мъртъв съм. О, не, мъртъв съм. Мъртъв съм. Това е двърти. Да.
пак. Може да ходим по-бавно? Не, защото резултатът ще е нулев. Правим две крачки на секунда, мора. Не мога да ми сли да ходя едновременно. Искам само да се прибирам и да се изтъпя. О, Бека, да посетна малко. Ето я. Не, мора, не го преди, да почвам да се ядосвам, знаеш ли? Ще те покупи, започвам ремонта си. Няма да мога да живея в дома си. Стига, преувеличаваш. Просто ще има малко повече кухар. Всичко за днес, хора. Приятен ви ден!